Затова с голямо удоволствие обявявам тази вечер, че Нексо се завръща в Съединените щати. Благодаря на всички. Наистина го оценявам. Той е обявен за национално издирване след пресконференция на българската прокуратура. Един от създателите на Нексо, Антони Тренчев, ще издържат ли обвиненията в тероризъм? Сега на пряката ни линия за първи път застава Антони Тренчев. Никого не искаме никакви гаранции, включително и за нашите опоненти, бих казал, Продължаваме промяната, за които има достатъчно данни, че са участвали в корупционни схеми, включително между другото и вчерашния скандал Нексо, с тази афера, която ще придобие според мен много сериозен и дълъг сюжет ще бъде това, в която отново виждаме имена на бивши и настоящи депутати от Продължаваме промяната. И това, ако се беше случило с хора от ГЕРБ, според мен ще да бъде някаква много централна тема. Господин Тренчев го разследват вече. И имайте предвид, че това не е разследване на прокуратурата, а на главния прокурор на Ню Йорк и още 8 щата. Днеска излезе, че тая банка на криптовалута Nexo, която се разследва от 7 милиона, колко там американски щата са скочили, че това е една пирамида на криптовалута и става въпрос за едни 90 и колко милиарда, от които тия, които основните играчи са ги тафнали, тия там 1 милиард и 400. И 400 милиона на Стемир Ананиев има общи свързани фирми. Асен Василев е човек, който е ходил всеки ден в офиса им и са били много близки, ги е съветвал, всички страдат. Ако бяха хора свързани с, да речем, Има такъв народ, които са били в техния офис, това ще е първа новина. Сега говори се, че известни депутати са имали нещо. Ма чакай. Какво значи депутати? Управител на това нещо е бивш депутат от Продължаваме промяната. Асен Василев им ходи в офиса. Аз казвам, какво говорят сега по Ма това е... Това е точно това, което гледаме всеки ден и аз си задавам въпроса нещо, сигурно аз съм вред. За да се лъже толкова и за да има хора, които да вярват или хора, които искат да бъдат излъгани, значи нещо, лъжата е станала разменна монета, а не истината. И силата не е в истината, ето аз го говоря това нещо, а силата е в това да лъжеш, защото всички ти вярват. Според бившия премиер Бойко Борисов, по памет ви цитирам, но общо взето смисъла ще го запазя, надявам се точно, това е начин да се заобиколят правилата. Тоест, той казва, вероятно това е някакво нещо са се разбрали на по-високо ниво в компанията с Да, България и е използван този метод, за да бъдат преведени тези пари. Трогателно, наистина трогателно. И това идва от човек, за който знаете какви съмнения има из обществото, който изглежда, че спи с пистолет до главата, златни кюлчета, лилави банкноти по 500 евро и всичко това. А е имало коментари от органите на реда. Това ще ви научи на кого да дарявате пари. Но първо, смятате ли да съдите България, за да приключим тая тема? Да, вече топ професионалистите, най-добрите в бранша на глобално ниво, оценяват щетите, които на нас са ни нанесени. Оценяват се на над $1 милиард и ние ще вземем всички мерки надлежно съответствие на правовата държава, която и България има претенции да е прокурорска, и ще си отстоим своите интереси. Ще съдите България за сумата от 1 милиард. За доказуемите щети, които са нанесени, които нашите консултанти ни казват, че са над милиарди. Със сигурност ще бъде платена глоба, тя ще е огромна и за съжаление ще излезе от джоба на българския данъкоплатец, сред които и ние сме. Това е точно това, което гледаме всеки ден и аз си задавам въпроса нещо, сигурно аз съм вред. За да се лъже толкова и за да има хора, които да вярват или хора, които искат да бъдат излъгани, значи нещо,
лъжата е станала разменна монета, а не истината. И силата не е в истината, ето аз го говоря това нещо, а силата е в това да лъжиш, защото всички ти верват.